ние имаме вече безброй избори за последните 3 години за български парламент. Изборите в Европейски парламент са на 5 години. И те са изключително важни за рамката, по която се движи Европа. Изобщо да не си представяме, че ние нямаме нищо общо с тази рамка. Напротив, много сериозни теми. С пряко влияние върху бюджета на страната, върху вътрешно-политическата обстановка, дори върху такива фактори, които са така дълготрайни, като енергетиката, например, като сигурността, отбраната. Още един пример. Следващия парламент на Европейския съюз трябва да вземе решение много сериозно по тези направления. По още един. Разширяването. И начина, по който ще са изработвани, следвани критериите към държавите кандидатки. И тук вече говорим директно за разширяването в Западните Балкани. И за това, което се случва с нашата съседка Република Северна Македония. И нашата позиция като партия. Защото само благодарение на тази постоянна и настойчива позиция на Има такъв народ не беше прескочена България, не бяха взети или примерно да бъдат заобиколени интересите на българите там. Тъй като, знаете много добре, в момента има решение на целия Европейски съюз. Пред Република Северна Македония, виждам, че защо го споменавам, защото виждам в тяхната надпревара за президента, че тези неща просто не се разбират. Тук не става дума за такава обща рамка, както ние бяхме с Румъния, когато ни приемаха. Тук няма сингъл фрейм. Тук има конкретно много ясни political benchmark. Това са предварителни политически условия. Представени пред Република Северна Македония. И едното от тях представлява, това е промяна на Конституцията. Видях всичките им дебати. По-голямата част и основния наратив. Никаква разлика от двамата претенденти. И Горяна Стелиянска сега, която получава изумителна преднина. Там са същите неща. Тези хора не разбират какво представлява европейски интеграционен процес. Ние също не го разбирахме. Ползвахме помощ от европейски държави. Някак си в движение ни се наложи да го разберем. И от Холандия за това, но толкова дълго време да се прави една кампания чисто и просто на антибългарска основа. Да припомним изборите за кмет на Скопие, където кандидатката беше обвинена, че била българка. И това се оказа невероятен проблем. Ето, за такива неща става дума.